Най-голямото човекомразие е, когато оставиш човек да се заблуждава и не му казва, че той се заблуждава и го оставяш да си върви по пагубния път. Казва, ако ти го обичаш, му кажеш, не върви натам, ти ще се погубиш. И всъщност тези книги са точно това. Изобличаване на една заблуда, за да не вървят хората подир тази заблуда, поради тези личности. Много е важно да се разбере действително духа, който е в Ванга и Дънов, че това не е християнски дух. Ванга е като практик на нещо не християнско, а Дънов и теоретик. Това е разликата, че той е доста по-образован и затова и той има тази власт, дето се казва върху доста души, дори до ден днешен. Неговото дело, за съжаление пагубно, то продължава. И нещо повече, всъщност това New Age движение, за което чуваме, всъщност то се е просмукало, изглежда в България точно чрез Дънов. Това е всъщност родоначалника на това New Age. Да, защото това, което говори той за теософия, всички тези теософски идеи за прераждане, за това, че всички религии трябва да се обединят, което ще стане религията на Антикриста всъщност, защото по-начало да се обединят истина с лъжа. Вие като вземете една чаша мътна, кална, една чаша отрова и една чаша чиста вода, ако всичко това го смесите, какво ще получите? Никой няма да иска да пие от това, или пък дори да бъде заблуден да пие, той ще се отрови. Всъщност това, което той предлага, и аз затова съм го нарекал претеча на Антикриста, е всъщност ето това обединение в лъжата.